Бяхме поканени на среща в Министерството на здравеопазването от екипа на министър Ананиев, министър на здравеопазването. На срещата присъства и заместник министър на здравеопазването Жени Начева. Относно многопрофилна болница за активно лечение могат да заявя следните неща. Финансовото състояние е стабилно. Липсва декапитализация на дружеството. Нямаме просрочени към доставчици и трудови възнаграждения на състава на многопрофилна болница Добрич. По предварителни данни ще завършваме 2017 година с положителен финансов резултат, макар и в малко количество, но това не е основната цел на държавно лечебно заведение. При нарастващи пера за финансиране имаме в предвид ток, газификация, устарял сграден фонд, търсим възможност с които да не се озовем в четвърта група, така наречените болници в тежко общо състояние. В този аспект и бе разговорени с екипа на министъра на здравеопазването за мерките, които би следвало да се предприемат насока преструктуриране и оптимизация на разходната част. При условие, че беше дадена статистика, имаме 8% тренд годишен на нарастване на просрочените задължения от областни болници. Съвета на директорите на многопрофилна болница Добрич счита, че управленският екип се справя относително добре и се надяваме да бъдем класирани в първите една или втора група по така нареченото класифициране на областните болници в 4 групи. Първа и втора група са болнични структури, които са в относително стабилно състояние, нямат просрочения, нямат задължения, няма и декапитализация. Трета група са болнични заведения, които са в граничните стойности и съществува при тях голям риск да преминат към по-лошата четвърта група. И четвърта група, това са заведения, които са в невъзможност да заплащат своевременно трудови възнаграждения и към свои контрагенти плащания. Информацията, която ни бе дадена от екипа на министър Ананиев, е в следните няколко направления, че се работи по състоянието на и имат извършени вече окончателни доклади за състоянието на всяка една областна болница. Конкретика и цифри ни бяха дадени на срещата. Пак казвам, надявам се, че ние ще бъдем в първа или втора група, според доклада, който ще бъде оповестен. Министъра заяви, че във всяка една от болнична структура ще бъдат проведени индивидуални срещи, но съответно и разбираемо е в случая, че те се заемат с да оповестят докладите и да предприемат мерките за четвъртата група болнични структури, които са в наистина в много тежко състояние. Считано от 1 януари 2018 година в многопрофилната болница се повишават основните трудови възнаграждения на медицинските специалисти на многопрофилна болница Добрич в зависимост от позицията, която заемат, като всеки един служител. Увеличението е с усреднена стойност 15% увеличение на основните трудови възнаграждения. Считано от 1 януари. Други неща, които видимо за обществеността и за нашите съграждани на пръв поглед не будят някакво внимание, но сме длъжни да ги оповестим, че изключително с наши средства закупуваме, например, 3 нови ЕКГ апарата, 2 пациентни монитора, 2 монитора за регистрация на детски сърдечни тонове при бремени и родилки, гинекологичен стол. Закупуваме нов видеогастроскоп от висок клас за гастроентерологично отделение на стойност 43 000 лева. В процес на договаряне е и закупуването на допълнителен от добър клас, висок клас лапароскопски инструментариум, който ще се ползва за
при необходимост за извършване на лапароскопски интервенции в областта на гинекологията и хирургията. Всичко това го правим и работим с идеята да предоставим по-качествена медицинска услуга, грижа за жителите на всички жители на област Добрич. Знаете сега и обстановката, евентуално ще изпитаме затруднения, подготвени се за зимния период предварително и имаме готовност да посрещнем всички, да настаним в болничната структура всички предстоящи родилки с предстоящ термин за раждане в краткосрочен план. Имаме възможност да настаним и битово да обслужим всички хемодиализно болни във връзка с усложняване на метеорологичната прогноза, която виждаме, че за настъпват. Искам да подчертая и да благодаря за изминалата година на целия състав на Многопрофилна болница за активно лечение. Медицински специалисти, лекари, медицински сестри, акушерки, лаборанти и на допълнителния състав на болницата за положените усилия нашата болница да бъде в стабилно състояние, повтарям. Надявам се, че за бъдеще време краткосрочен план това нещо ще бъде запазено. Имаме съответните притеснения във връзка с повишените разходи, особено зимния период. Допълнителните разходи, които се явяват, имаме затруднения при топлоподаването. С наши средства изцяло се опитваме и към настоящия момент се справяме да поддържаме болницата да не запада. Да, имаме и намерение, не само това, което казах, тя да бъде развита в някои отношения, но те първа предстоят оповестяването на новите рамкови договори новия рамков договор предстои да бъде изключен, евентуално ако има повишение на стоеността на клиничните пътеки, така наречените бюджети също трябва да се актуализират. Уверението на министъра, че ще направят всичко възможно, екипа на Министерството на здравеопазването, да откликнат на нашите предложения и искания. Но при условие, че по данни на дружество за снабдяване и канализация на ВИК дружество, имало голяма авария. Нормално имахме проблем с водоподаването в рамките на около 10 на часа. Мисля, че това не е такъв тежък проблем, належащ. И те се справиха и в момента няма проблеми. По отношение на енергоснабдяването се ми разбира, че при такава обстановка, ето от днеска, от тази сутрин от 6 часа, имахме буквално над 20 токови удари, как да го нарека, не знам, което е рисков момент за апаратурата, пък в цялата апаратура, която работи в болницата, апаратите на лаборатория, на рентген, на скенер, макар че те си имат там устройства, с които да ги пазят от подобни удари, но имаме много и компютри, които са други системи, които са на ток, и това крие рискови. Надявам се, че и дружество, което е отговорно за снабдяването с електричество, максимално работят в тези тежки условия.